Съжалявам, че по-рано не го включих, ама бяхме на първо място. Питайте братовчет ми. Да. С 25 096. Сега ще се пробвам да го променя. Не знам какво стана, ама умрях, двама малки ма заклещиха. Сега сигурно някой ми взема айтемите, ама са се скарали. Ай сега ще го поправим. Дано ми се обърне на късмет. Опа, късметлия, късметлия, късметлия. Опа, късметлия, късметлия, късметлия. Опа. Тук така завиги. Опа, сега затворим някой. Няма да можем. То ли лага, няма да можем. Май ще можем. Да, ще можем. Да, то е много тъп, що следи. Не го знаем. То клип ще бъде качен, много е як. На първо място, брат. Съжалявам, че после така да говоря. Много се радвам. Днеска измислихме нов трик с братовчет ми. Казва се въртележката. Да, по-точно аз го измислих, той само ме гледаше. Нали? Ето, още почваме и събрах 2530. И стана дълъг, доста дълъг. И затвори двама, но рекорда ни е затворили 6. Да, 6. Представете си 6, като бях на 19 000. Трябваше да бъдете просто всички хубави неща ги правим извън кадър. Това няма да го спираме този кадър. Няма да го спираме, защото може да направим нещо яко, да не и то да е спрямо. Яш, ама ще изям. Аре, сега ще умре. Пускам малко голямо местенце. Да се разшири или аз да се разширя, после да ми взема айтемът, ето стана. Ние пак станахме големи. Дълги, пак затворихме. Но умрях. Споко, моя късмет е голям. Дали е голям, не се знае. Сега ще разберем. Да. Не се знае. Опа. Това стана по случайност. Да, сега ще видим костатка. Опа. И ти умря, пич. Охо, този бил дълъг. Опа, и ти умря, пич. Опа, сега ще бъгнем. Ще пребем. Извинете, че не съм се кръстила, ама се казвам Гегиги. Съжалявам, точно наистина. Умрях, няма значение. Сега ще видим костатка. Може нещо, късмета ми е на ръба. Ще го задържа. И то Ленор си е още на първо място, както винаги. Да, аз го изядох. Питайте Радо. За да стана на първо, аз го изядох, станах 23 000. Той... Като го изядох, станах 20 000. 23 000. Късмета ми ще падне скоро. Да се възползвам докато мога. Добре. Така. Заклещаме. Не можем това. Да знаете, братовчет ми избра Скин. Да. То скин ми носи късмет, качели. Гледам телевизия. Днеска е Оле 4% и е 10 часа.
Ако някой не го гледа, някой път ще правя клипове на живо. Новата актуализация. Ако не се изтеглите, по-хубаво изтеглете си. Чакайте, какво? Аз съм толкова малко. Чакайте, бъгнем някой. Той да напъгне. Да, няма значение. Опаланка, чистой. Запич. Той е напребъгъл, сори, майна. Не са препък. Да, ние се пребъгахме, като се ударихме. Леонер, съжалявам, ама като те взелох, ти стана най-слабия, после стана пак най-силния. Какво става с тебе, дали си хакър? О, този го изяваме. Не, махай се, бе. Русник. Бягай, бе. Тя мръсници много ме дразнят, който е да ми яде на май, да яде косматите ми, косми, мръсните, препъвени косми, да са бъгни някой да го бъгни, моля ви са. Ако намеря пак, ще го бъгна с удоволствие. Ако знаеш дали е той. Да, ако знам. Той ясно запомних скина. Ще спра малко да говоря, защото се разсейвам. Видихме го. Ти ще ме взимаш айтемите ли? Ще взимаш ти на баба си космата. Ще ядиш на майната. На майка си косматите ногти. Ще ядиш на майка ти космите. Да, това се опитвах да кажа, ама ако бях спомнил. Ще ядиш на майка ти космите, беба. Ще ми ядеш. Ще ядеш на майка ми космите. Ще ядеш на майка ти. Обаче не стана. Така, като бързам, съжалявам, ще спра за малко. Хора, ето ни, за малко спрях. Оле Боже, вижте на 5-то място сме с 15 000 айтеми. GGG. Ако не може да видите, после ще го увелича образа. Когато спрем клипа. Съжалявам, щях да умра. Опа, няма така. Направо се облъскайте в мене, то се знае, че ще умрете. Ей, братовчет ми ще го каже. По-точно наистина не се знае. Защото един път заобиколих много хора и се облъснах на един гърбом. Сигурно и на вас ви се е случило, ако имате тая игра, де. Питайте го. Нали, Радо? Да. Аз ще преговоря, защото малко се разсейвам. Бяхме затворили 8 човека. В рекорд? Да. Първо бяха 6, после 7, после 8. Не ми се затваря повече. Не ми се подобрява рекорд. Искам да ви покажа, че мога да стана на първо място. GGG второ. То дето ма дразни. Второ място ви виждате. Спираме клипа, сори.
Може да го пуснем по едно време, когато са много силни. А от нас чао. Хайде, чао, чао. Бай-бай. Спираме клипа.